Уважаеми гости, добър вечер и добре дошли на нашия празник. Казвам добре дошли на нашия празник, защото тази вечер нашият клас открива поредица от коледни събития, коледни празници, които предстоят. Сега ще използвам възможността да ви поканя на 13 декември в фестивалния конгресен център на празника на нашето училище, големия концерт на Национално училище Добри Христов. На 15 декември ви каним на нашия коледен концерт на нашия клас. Вечерта от 18:30 ще бъде. На 18 декември ще имаме коледно веселие. Така че от тук нататък зареждаме поредицата от празници преди този светъл християнски празник. Добре дошли отново. Тази вечер ние ще видим децата, че могат не само да учат, да пишат, да смятат, да свирят, но и да бъдат невероятни актьори. Пожелавам ви приятни минути и да се насладим и да се потопим в един сън, приказен, вълшебен. Приятно гледане! Да сте виждали наблизо някой вълк? Мама всеки ден ме предупреждава да се пази от вълка. Се разправя, че вълците били страшни, че ще ли да ме изядат. Всяка вечер слушам вълка това, вълка онова. Вчера, например, ме разказа за червената шапчета, която не послушала майка си. Дали сте чували за червената шапчета? Ето я за нея. Името си ли чух? Тръгнала съм да нося на баба питка с сълце, но все срещам този и онзи не знам кога ще стигна. Ти ли говореше за мен? Току-що разказах на децата какво че се е случило веднъж, като си срещнала вълка. О, вълкът! Не съм срещала още никакъв вълк. Разправя, че бил много свирен. Мама каза да се пазя, като го видя. Това не е точно така. Аз също съм най-кроткото и безобидно животно в гората. Какви са тези майки, които плашат децата си с мен? Питайте когото искате в страната на приказките. Навсякъде се слави с доброта и честни. Ако си променил лошия си нрав и ако не си показваш зъбите, може и да ти се доверя. Въпреки че тръпки ме побиват, когато се сетя колко невиняган съм си глътнал и колко кошари си нападал. О, бъркаш ме, братовчет ми. Той е с лош нрав и напада не когато свари. От една гора го изгониха, а от друга отиде. Козината си промени, но нрава не. А аз така като те гледам, никак не си страшен. Ако искаш, може да ми правиш компания по пътя. Къде си тръгнала, млада госпожице? Отивам на гости на баба, защото е много болна. Тя живее чак на другия край на гората и ще ми бъде много скучно да вървя сама до там. С удоволствие ще те придружа по горските пътеки, защото тук бродят какви ли не ужасни същества. О, хайде не започвай ти! До сега слушах мама да ми опява, агънцата да ми предупреждава. Стига толкова! Такава чудесна гора, където се носят толкова хубави песни, нищо лошо не може да ми се случи. Да, може и нищо може да не ти се случи, ако се довериш на опитен водач като мен. Това е моята гора и аз познавам всички тук. Ще те пазя и от дракона и от лъва. Само с злия вълшебник ще ми е малко по-трудно. Не се опитвай да ме плашиш. Колко пъти съм ходила при баба и не съм срещала нито дракони, нито лъвове. А за какъв съм вълшебник ми говориш? Те са от друга приказка. Аз познавам всички страната на приказките, защото имам много братовчети и ходя на гости в много приказки. Я гледай ти. Май си имаме гостенче. Това дете не съм го виждал до сега. Сигурно не живее в нашата страна или от някоя друга приказка. Момиче
работиш в цирка, сигурно си дресьор на диви животни. Какво е това цирк? Не съм чувала в нашата страна да има някакъв цирк. А ти, Вълчо, чувал ли си? Мисля в съседния град, че имаше... Някаква приказка в цирка, но братовчените ми не обичат да живеят там. И за това не съм ходила. Мисля, че в съседния град имаше някаква приказка. Но аз не съм ходил там. Аз съм ходил там. Каква приказка в цирка? Там хората ходят, за да се забавляват и да гледат акробати, клони, жонглери и дресьори. Не съм чувала да се разказват приказки в цирка. Това е страната на приказките. Тук живеят всички приказни герои, за които можете да се сетите. Разбира се, има приказки, които се случват в цирка, а чико и аз. Казвам се Ани. Не мога да повярвам, че съм в страната на приказките. Значи мога да се запозная с любимите си приказни герои. Искам да срещна всички. Пепеляшка, Снежанка, Спящата красавица, Червената шапчица и Рапунцел. Почакай, всички на кухня може да ги видиш. Те живеят в различни приказки. Мога да те запозная само с Червената шапчица, но тя трябва да се тръгва след папа и я чака. Тя приближава към кулата на Рапунцел. Стойте! Никой няма да влиза в моите владения неканен. Тази кула е моя. Махай се, Вълчо, как посмя да влезеш в моята градина? Защо прогони Вълчо вълшебници? Той щеше да ни запознае с нашите любими приказни герои. О, Вълчо, само щеш да ни пречи. Аз много харесвам такива малки и крехки момичета като вас. Вкусно. Защо говориш така? Да не се готвиш да ни ядеш? Не, бъркаш ме с сестра ми. Тя затваря малките момчета и момичета, докато се огоят и после ги изяжда. Нейната приказка се намира малко по-нататък. Сега чака Хензел Гретел да паднат в капана. А ти защо не пускаш никога в владенията си? Бедната Рапунцел умира от скука сама горе в кулата. Рапунцел никога не скуча, тя има мен. А сега, щом толкова искаш да се запознаеш с нея, ще те кача горе и тя ще си има компания. Рапунцел, мила, украси стената с твоите коси. Кого съм ли довела, мамо? Намерих в гората едни момичета от света на хората, доведох ги да ти правят компания. Ще стоите затворени тук, докато реша какво да правя с нея. Здравей, Рапунцел, много искам да се запозная с теб. Аз съм Цвети. Здравейте! Не трябваше да оставяте на вещицата да ви качи тук. Сега няма да можете да излезете, ще станете завинаги в страната на приказките. Не се тревожи за нас. Ние можем да се спуснем по твоите коси и да избягаме. Мислим за теб, кога ли ще дойде твоя принц да те спаси от ръцете на вещицата. Принцът вече е идвал няколко пъти, но още не сме решили как ще ни измъкне от тук. Рапунцел, мила, украси стената за своите коси. Побързайте да се измъкнете. Ако вещицата не види тук с принца, ще стане страшно. Добре, тръгваме. Знам, че в края на вашата приказка всичко свършва добре. Затова съм спокойна. Донесох ти коприна, както ми помоли. Скоро ще можеш да изплетеш от нея стълба и когато е готова, ти ще слезеш по нея и аз ще те взема със себе си. Трябва да внимаваш да не те види вещицата. Скоро стълбата ще е готова. Знам, че с тях всичко ще бъде наред, но ние как ще намерим пътя за дома? А и не сме се запознали с любимите си приказни герои. Внимавайте! Заложила съм капани за ярвице. Тресна ме! Ти трябва да си котарака в чизми. Да, освен това трябва да ловя ярвици, да ги занеса на царя.
Добре, не се сърди. Ние търсим някой да ни опъти, за да стигнем до любимите си приказни герои. От коя област са? Индийски, арабски или европейски приказки? Нима и страната на приказките е разделена на области. Тогава бих искала да намеря Шехерезада. Тя ще е наш водач в арабските приказки. Почакайте! Ще уредя живота на своя господар и ще ви доведа до двореца на Шехерезад. Там живее Шехерезада и го омайва с приказки вече 1001 нощ. Можем ли да ти помогнем с нещо? Да. Почакай, там става нещо. Скрийте се, Бирка. Ще ви повикам, когато ще станем безопасно. Къде избяга тази котка и с вълшебното си огледало не мога да открия? За какво те водя с мен, лъвице? Потърси котката веднага. Господарки, това тук беше котаракът в черни, а не нашата избягала котка. Той не ми върши работа. Знаеш защо е важно да открием котката? Зная, ако не успеем, ще се оправят с всички приказки, които така добре разбърка ваше вълшебничество. Не ми се подмазвай. Котката Шехерезада трябва да остане омагьосана и в плен, докато цар Шехрияр не ми се поклони и не ме призна за свой повелител. Ела тук, хитрец. Ела тук, хитрец. Кажи, къде се е скрила персийската котка? Братовчетте, не съм излизала от своята приказка около 300 години. Къде бих могла да видя вашата персийската котка? Ако не искаш да те пъкна в делва за 1000 години като духът от арабските приказки, ще ми кажеш веднага къде може да се скрие една котка. Котките обикновено дребно там, където има нищо. В някой таван или пък в храм. Но ако казваш, че тая котка е по-особена, не знам къде би могла да се скрие. Не остава нищо. Господарки, не остава нищо, освен да повикаме огнената сила Персис. Се виждаш тук, къде се е скрила нашата персийска котка? Не исках да будя огнена за сила от нейния столетен сън, но май ще се наложи. Огнена сила! От големия замък не усещам никаква беда. Защо ме будиш? Искам да откриеш персийската котка, в която превърнах принцеса Шехерезада. Котката се скрила в твоето вълшебно съндъче. Затова не можеш да я откриеш. Мислеше, че можеш да избягаш, така ли? От моята огнена сила още никой не успял да се скрие. Мога да почакам. Аз съм търпелива. Мога да издържа дълго време като твоя пленница, но знай, че цар Шехрияр няма да изпълни твоето желание. Не се опитвай да ме измамиш. Нищо няма да се изпречи на пътя ми. За какво желание става въпрос? Нашата господарка иска да й се поклони цар Шехрияр и затова отвлече и омагьозна Шехерезада. Знае, че досега палачите на жестокия Шехрияр щяха да са отнели живота ми, ако не умеех да разказвам увлекателни приказки. Той отне живота на 3000 девойки преди да се ожени за мен. От тогава всяка нощ му разказвам истории, но животът ми зависи само от неговото любопитство. Зная, че царят вече не може да живее без твоите приказки и ще иска да те намери на всяка цена. А не искаш ли да сключим сделка? Какво предлагаш? Можеш да ме върнеш в двореца на царя и да ме продадеш на някой от принцесите. Той няма да разбере, че съм там. А ти ще научаваш през моите очи всичко, което се случва там. Пак се опитваш да ме измамиш. Веднага ще отидеш при царя и ще му разкажеш какво искам да го сторя. Усещам с вас силно наблизо, господарка. Трябва да се върнете в големия замък, ако искате да запазите принцеса Шехерезада в своя власт. Не, и ако аз поискам да я попреча, принцеса млада, сум известна си, хубостта ти да те заблести, предишният ти образ си върни.
занимава с вас. Хайде да си тръгваме. Благодаря ти за помощта, вълшебнице. Не знаеш каква услуга ще ми поискаш, но от сърце ти благодаря за избавлението. Вече се страхувах, че цар Шехрияр ще отстъпи пред заплахите на твоя. Ще си запазя правото да поискам нещо по-късно от теб. За сега ми стига, че настроих носа на онази се знае кафея. Поклон, принцеса Шехерезада! Приказките, които разказваш, са едни от най-любимите ми. А ти коя си, девойко? Виждам, че ме познаваш, но аз не съм те виждала в страната на приказките. Прощавай, принцесо! Казвам се Ани и съм от друг свят, света на хората. Света на хората ли? Не знаех, че хората от другия свят могат да идват в страната на приказките. И аз не знаех нищо за вашата страна на приказките. Добрият Вълчо ми разказа всичко за нея и щеше да ме запознава с всички герои, но се разделихме. Знаете ли как сте попаднали тук? Не, снощи мама ми прочете приказка за лека нощ, а после съм заспала. Вълчо ме събуди и страшно ме изплаши. Добре, че с него беше червената шапчица. Разбирам. Май се досещам кой си е направил шега с теб. Предлагам ти да подремнеш, защото ни чака много дълъг път до двореца на великия цар на Индия и Китай, Шехрияр. Питър Пан, къде си, невирнико? Знаеш, че живея в небилата земя. Защо ме викаш? Това момиченце да ти е познато? Трудно ми се, че си направил малка шега с нейните сънища. Ако децата не сънуват и не вярват във вълшебства, то тогава не са имали детство. Прав си, разбира се, но сега трябва да върнеш Ани в нейния свят, за да продължи да вярва във вълшебства и да търси своите любими герои в книжките с приказки. Скушавах се да я взема при нас в небилата земя и да я запозная с изгубените момчета, но ще го отложа за някой друг сън. Какъв невероятен сън! Видяхте ли го? Благодаря на всички деца. Разбира се, не е лесно да бъдеш актьор на сцената. Благодаря на децата за прекрасното представяне. Надявам се, че ще имаме и други подобни срещи. За сега пожелавам на всички приятна вечер и до срещата ни на 13 декември на празника на училището. Благодаря.